Уважаеми господин кмете, уважаеми госпожи и господа, добре дошли в Националния пресклуб на БТА в Варна. Идеята на тези конференции, които ние правим във всичките си национални пресклубове в България, те вече са 30, както и в пресклубовете в съседните на България държави, е да допринесем за по-доброто разбиране на ролята на политиката на сближаване и повече осведоменост за проекти, които са финансирани от Европейския съюз, конкретно чрез кохезионната политика, както и да представяме резултатите от такива проекти на местно ниво. Но този проект е и добра възможност да посочваме българския принос в организациите, в които България участва, а не само приноса на тези организации за България, в случая Европейския съюз. Самото организиране на тези разговори от БТА, която е и седалище на Асоциацията на балканските новинарски агенции Югоизточна Европа, в нея има 12 членове национални информационни агенции на 12 държави. Самото организиране на тези разговори развива приноса на България в Европейския съюз в сближаването с съседите, членове, кандидати за членство или просто партньори на Съюза, защото тези разговори и информационните материали от тях споделят опит. А този опит е продължение на една трайна политика на България, която посвети, знаем, първото си председателство на Съвета на Европейския съюз през 2018 година на разширяването на Съюза на Западните Балкани. Конкретно тук във Варна ще говорим и за опита в сближаването в сферата на образованието и науката, защото в конференцията ще се включат представители на някои от варненските университети, които са сред най-силните в страната. Именно в науката и образованието са сред най-забележимите приноси на България в Европейския съюз, които трябва да показваме. И след минути ще посрещнем тук във Варна един от най-видимите символи на този принос. Българския военен научно-изследователски кораб Свети Свети Кирил и Методий с командир капитан втори ранг Николай Данаилов, част от Висшето военноморско училище във Варна с началник флотилен адмирал професор Боян Медникаров, който се завръща след 5-месечната си мисия в Антарктида, където не само участва в научните проекти на 32-та българска антарктическа експедиция начело с професор Христо Бимпирев и в изграждането на нов лабораторен комплекс, но и подпомогна антарктическите мисии на някои съседни на България европейски държави, Турция, с която има обща граница на Балканите, и Испания, с чиято база Хуан Карлос I граничи българската база Свети Климент Охридски на остров Ливингстън. Професор Пимпирев обичайно подчертава винаги, че България е съседна на Испания държава на остров Ливингстън. Но българският принос в европейските изследвания на Антарктида, континента на бъдещето на човечеството, както смятат много учени, е с много по-голяма тежест. Защото според проучвания, които направихме с български антарктици, България е шестата държава в Европейския съюз с научно-изследователски кораб в Южния океан. А от 50 държави в Европа, едва 11 имат научно-изследователски кораб, който изследва Антарктида. Разбира се, ако няма някой пропуск в проучванията ни. Този принос на България е с голяма тежест, защото позволява на Европа да се равнява с страните в Южна Америка, от които полярни кораби имат Аржентина, Чили, Бразилия, Перу и Колумбия, като българският кораб тясно взаимодейства в името на цяла Европа с аржентинската армада, която от своя страна има в Южния океан 5 военни научно-изследователски кораби, от които един ледоразбивач. В това, че България е шестата държава в Европейския съюз с научно-изследователски кораб на Антарктида, има и друг символ. Припомнянето, че България е шестата страна в света със свой космонавт. През този април БТА ще издаде нарочен брой на списание Лик, посветен на 45 години от полета на Георги Иванов през 1979 година, като с архивите си ще даде възможност да се говори и за приноса на България в космическите изследвания, а този принос всъщност продължава вече и за Европейския съюз. Затова на разговори като на днешната конференция трябва да показваме приноса на България в Европейския съюз, а не само приноса на европейските пари в България. Благодаря ви.